И също така ще има и втора томбола, която ще бъде за феновете, които ни изпратиха с наложен платеж, банков път и PayPal системата средства за подпомагане на инициативата. Вече, за съжаление, наша работа е купена срещу 100 лева от Драйв. Само чакам се тук. Знаете, че нашето участие под егидата и подкрепата на министъра на съобщенията, информационните технологии и транспорта господин Александър се отрази финансово към спонсори. Толкова на изчезване в това време. Благодаря на всички и желаем ви приятно прокарване и искам да не пропусна. Благодаря на Генчев за предоставената добивна влееща единица. Агни. Гален Митов. Запиши го, да. Именно спечели навигационна и оффроуд карта на България, предоставена от карта.bg и любезно съдействие на Сергей Коларов. Браво! Това е наградата на комитето. И Racing Clothing Shop. И това е Мирослав Христов. Браво! Значи това е наградата на... А защо да го спечелите? Значи това е едногодишния абонамент, специално от Тицо, за Мирослав Христов. Добре. Значи Александър Зерков. Александър Зерков печели. Висшата форма е състезание оффроуд е съдържа съдействие на Сергей Коларов. Александър. Чакай да връчиш има. Какво е това? Награда? Печелите годишен абонамент с списание Офро. Браво! Заглавите. Берна. Берна печели хладилка и каталози на Артура, след предоставено от Марканта и Техела си излезе в съдействие на Мелена Стамани. Браво! Коче Рейсинг! Коче Рейсинг Тим. Евгений печели. Спортен масаж с любезно съдействие на хотел Троян Плаза. Специално за Коча. Айде бе, аз получи награда. На здраве. Спортен масаж с еротични нюанси утре в Троян Плаза. Кой ще снима? Които моля да съдихте съм носили опит върху трудовина. Значи следващата бутилка видео. Връщате към века, трябва да решим такава цена по Украина. Изчакай да свърши така, тогава ще има страшно много пари. Добре. То пише, консумира се между 1 и 15 януаря. Еми, лъчна бе. Останете ли на награда?